Противоречията между библиотека Искра и Народно читалище Искра в Казанлък относно ползването на сградата, в която в момента се помещава Общинската библиотека, остават нерешени. Стана ясно от отговор на кмета на Казанлък Галина Стоянова на въпрос на общински съветник по време на проведената сесия на Общинския съвет в Казанлък. В отговора си кметът проследи хронологията на взаимоотношенията между двата културни института, които се влошиха след като читалището поиска наем от Общинската библиотека за ползваните от нея помещения. Съдържанието на предложения от вас проект на споразумение съществено се различава и противоречи на договореностите, постигнати между Народно читалище Искра и Общинска библиотека Искра на срещата, проведена на 2 декември 2014. След библиотеката, Казанлъшкото читалище отправи своите поредни искания и към Общинския театър Любомир Кабакчиев, поясни кметът на Казанлък Галина Стоянова. Уважаема госпожо Ранова, независимо от възгледите в действието на закона, в частност, зачитането на силата на преселянето нещо на едно решение, ви напомням, че разпоредбата на член 297 от ГПК изрично гласи, че влязло в сила решение задължително за съда, който бе постановил, както и за всички съдилища, учреждения и общини в Република България. Ето защо въпросът с действителността на споразумение от 11 април 2012 година е решен окончателно и вие сте длъжни да се съобразите и зачетете силата на присъденото нещо. Споразумението между читалището и театъра е прекратено считано от 11 април 2015, поради което за пореден път ви поканвам да осигурите рядовото материално отборните деца, които са длъжни да върнат предоставеното имущество, което се намира в държание на театъра в срок от 10 май 2015. Кметът Галина Стоянова обясни, че относно споразумението между двата културни института от 2012 година има заведено наказателно производство от 2015 година за престъпление по член 220 от Наказателния кодекс в районен съд Казанлък. По него съдът има определение от ноември 2014 година, с което се връща за районния прокурор до съдебното производство с указание правилно да се приложи законът. Определението е протестирано от районния прокурор до окръжния съд Стара Загора, а по този протест от ноември 2014 година съдът не се е произнесъл.